Да, това беше отзив. Сега, понеже за велолете има много, тя е много интересна тема и много се пише за нея, гледна точка на това, че всеки дава мнение, всеки дава предложение. Точно път господин Държиков може да разкаже целият път, по който се приема една велолея. Всяка една велолея, защо е сложена на конкретното място, минава през много органи. Експертният съвет на община Пловдив е само едно от звената, които трябва да одобряват и да дават становище от това, къде трябва да мине една велолея. Имаме комисии, междуведомствени комисии, имаме КАП, което е много важно също. Така че всяка една велолея има отговор защо минава през конкретното място. И всяка една велолея къде минава и как минава, си има конкретните причини. Естествено, нито един гражданин не може да ги намери тези причини, когато гледа велолеята. Естествено, трябва да потърси съответната информация, трябва да бъде в целия процес, който е много години се движи този процес. Самите велолеи се изработват, може би, пета година някъде да бъдат по този проект. Или четвърта година. Шеста. Както е подадена документацията. Така че за всяко нещо си има обяснение. Включително боливарди, като в Царов, примерно в Южен, защото в Царов в Южен е асфалтиран преди 2 години. Ако някой тогава преди 2 години, ако си отворите сайтовете и видите колко жалби имаше за Царов в Южен и колко проблеми имаше с Царов и как не стигаше вода до блоковете и как трябваше да променим тръбите да дигнем налягането там. И ако някой тогава му обяснявахме, че след 2 години и половина ще тръгне велолеята и тогава ще го направим в Царов, искам да ви кажа, че най-вероятно ще имаме много неприятности в община Пловдив. Така че когато сега се обяснява, защо се прави велолея на Вапцаров, тя трябва да се направи там велолеята, защото така е решено да се направи там велолеята. Всички тези контролни органи, те знаят защо не правим там велолеята. Нямаше как преди 2 години в Вапцаров да се обясни на хората, че не могат да имат вода по високите етажи, защото не могат да сменим тръбите, понеже след 2 години ще да минава някаква велолея там. Нали? Разбирате какво става? Това са чисто проблемски решения. Така че това е живия живот, както вече ви казвам. И в живия живот има такива ситуации. Ще видите как ще имаме велолея в платното на Мария Луиза. Княгиня Мария Луиза в заведението Авеню, как помните зоната, да ви кажем тази страна от Света Петка, църквата на изток, в източна посока също. Трета лента, която трета лента и към настоящия момент не се ползва, тя ще бъде премахната и ще имаме успоредно паркиране и там, съчетано с велолея. Така че синя зона се запазва от Мария Луиза, юг, от Света Петка, посока изток, но трета лента по същия начин. И когато някой каже защо там трябва да има трета лента и пак почет, трябва да стане ясно, че там е решено всички нас. Причините за всеки проект няма да кажем. Те са отделни. Така че това за велолеята. Прекрасният проект. Няма град в Пловдив, в България няма град, който да реализира такъв проект с толкова много километри велолейна мрежа. И трябва да се припомня още един факт. Всички боливари, които община Пловдив проектира към настоящия момент за пълна реконструкция, всички тези боливари включват велолейна мрежа. Говорих за Руски, говорих за Васил Априлов, говорих за 6 септември, говорих за Комативско шосе, говорих за боливар Север. Всички тези велолейни мрежи по тези боливари ще бъдат допълнение към проекта, който община Пловдив реализира. Може би към лятото на следващата година ние ще имаме една 60-65 км велолейна мрежа. Пловдив е 10 на 10 км, 101 квадратни километра Пловдив. И наличието на 60 и повече километра велолейна мрежа прави града наистина един много лесно достъпен с велосипед от всяка точка до всяка точка град. И само за допълнение за велолей трябва да ви кажа, че няколкото сигнала, които са дошли, веднага от частни лица, ние сме пращали екипа да обяснят на хората и след като разясним, те разбират, че това, което евентуално са мислили, не е така. Ето, например, в Южен имаше сигнал, че велолеята минавала много близо до вратата на хората. Но точно в този участък пратихме екипа, разговарях с хората, там е споделена велолея, тя се прави така, на половина ще бъде за пешеходци от страната. Например, видявам, че просто когато хората видят се копне и започват сигналите, не са чак толкова много.